Здравейте! Добре дошли в първия български портал за артисти artisti.bg. Ако вие сте артисти, които искате да покажете таланта си на повече хора, ние ви каним да се регистрирате при нас. Ето как да стане това. Избирате бутон регистрация. Избирате бутон артисти. На тази страница използвайте латиница. Попълнете вашето потребителско име. Парола. Повторете паролата. Въведете валиден имейл адрес. Изберете бутон Продължи. На тази страница използвайте кирилица. Изберете жанра. Изберете град. Ако сте от по-малко населено място, може да отбележите това в вашето описание, но изберете областния град. Изберете название на колектива или на артиста, например група 1. Изберете или напишете колко участници има във вашата група. Посочете средна продължителност на изпълнение. Може да посочите и примерна цена, но полето не е задължително. Напишете кратко описание на вашата изява. Посочете телефон за връзка или произволни цифри, за да продължите нататък. Посочете лице за контакти. Ако имате сайт, попълнете интернет адреса на вашия сайт. Ето как да поставите линк на видео. Ако имате видео в сайта YouTube, сега ще ви покажа как да поставите този линк, за да се вижда видеото в нашия сайт. Отиваме в сайта YouTube. Ако това е вашето видео, изберете етикета Embed или на български вграждане. Копирайте този линк, върнете се в регистрацията си и го поставете в полето за линк за видео. Така може да поставите до 3 видеоклипа. Информация, която няма да бъде показана на сайта, е име на ръководител, и допълнителна информация. Избирате бутон Запиши и продължи. Тук имате право да прикачите до 6 снимки в следните формати. Избираме бутон Брауз и прикачваме нашите снимки. Можем да ги видим в галерия, където има опция за изтриване и за прикачване на още снимки. Ако сме готови с въвеждането на информация, можем да видим нашият акаунт. Ето това е информацията, която сме въвели до тук, и видеото от YouTube. Ако тази информация ни устройва, можем да видим личната си страница. Това е страницата, която ще виждат всички посетители на нашия сайт. Информацията, която сме въвели, снимката, която сме качили и видеото. Има опция за достъп до вас чрез имейл. Когато отидем в началната страница на сайта, по-надолу ще видим нашето име като първо в последно добавени артисти. Това е. Пожелаваме ви успех и много участия!